Това е Hell, една от най-известните и най-евтините енергийни напитки в България. Вижте какво пише. Един кен съдържа приблизително същото количество кофеин е една чаша еспресо. Пийте с мярка. Спрете да пиете енергийни напитки и започнете да цените повече нещото, което е дадено от природата, а именно вода. По-добре пийте това. По-добре пийте вода. Това искаше да каже той, докато пиеше втори Hell на X. Мадафака, искаш ги леко така? Ей мана, хай мана, прави си моите неща, бръмкам си в моята махла. Фани, това е Нати, хай. Искаш ги леко така? Ей мана, хай мана, прави си моите неща, бръмкам си в моята махла. Фани, това е Нати, хай. На всякакви стилове рими, карам рапирам, кибоскам ги джими. Ко ма гледаш кът хипи, че съм си аз личи ми. На никъв не се преструвам, кажи на къв ти се струм. Говориш нещо, май нищо е чур. Бутам трака, мадафака, баса ти место чулата. Аз съм бахти харабата, влизам без лейбъли, е това ме е схемата. Но се напрягаш да скът мене, дай го по-леката. Няма прави с никой от вас фит, няма платим никакъв бит. Трака ти отдавна е стрит, изтрите и твой архив. Оставя ми да фали, кат съм на земята и роли. Мадафака, аз съм вътре, deep in the shit. Искаш ги леко така? Ей мана, хай мана, прави си моите неща, бръмкам си в моята махла. Фани, това е Нати, хай. Искаш ги леко така? Ей мана, хай мана, прави си моите неща,